така, здравейте хора, днес ще покажа 7-ми епизод на Food Simulator. И нека започваме. Ще играем на FIFA 16. За тези, които искат да направят примерно на FIFA поредица, това ще изтегля, може да е 94, може да е 12, 11, не се знае. Тоест ще играем от драфт и 5 пака. Виждате, Луис Суарес! Така. Имаме и на CS, но не съм много дълна на CS. Не знам, не помня. Ще снимаме на CS с мои приятели. Ще играем на създаваме сервер. Марсело. Така, започваме да стигнете. Ди Мария. Така. Алексей. Ще отворим и 5 пака. В един клип ще кача един клип, където даже покана новия джойстик, който ще снима него. Искам да повързам. Франческо Тоти. Така. Виктор Валдеш. Лукас. Дахелия. Най-добрият геймер. Така хора, започваме с пак опенинга от армия 5 пака. И не знаем какво ще пада. Роналдо, пак съм отварям видео, защото тук има най-добрите играчи. Първи пак. Руни. Да. Добре, втори пак. Трети пак. Хора, за малко ще се спрем пауза. И така хора, върнах се. Ето говорим четвъртия пак. И пети пак ви на гости не се падне, хора. Така хора, това ще бъде всичко, като ви надявам се да ви хареса. Ако така дайте лайк, абонирайте се, коментирайте, това ще бъде всичко. Ето, че сме и